В нея пише всеки ден. Милиони хора по света правят същото. Блоговете са интернет форма, в която всеки човек може да пише и публикува свободно. Представляват страници в глобалната мрежа, които съдържат текстове, снимки и връзки към други сайтове. Тук всеки потребител в интернет може да прочете написаното от мен и да го коментира. Хората, пишещи в своята интернет страница, се наричат блогъри. Те са тези, които наистина имат какво да кажат. За да се науча да бъда открит пред другите хора. Откритостта е сила. Когато човек не се крие, когато си казва каквото му е на душата и когато стои зад него с името си, това му дава много сила. Не търся да провокирам никой, търся един вид да направя архив на моите емоции. И двамата са запалени блогъри, занимават се с компютри и обичат да записват мисли. В интернет пишат за живота, политиката и хората. Покрай блоговете читателите се превръщат в приятели във виртуално гражданско общество. Интернет даде възможност на тези, които имат желанието да се борят, да се срещнат, да се намерят и да видят, че не са сами. Че не са отчаяни и че са заедно. Бих казал, че повечето хора, които познавам, без значение дали ползват интернет, изказват някакво лично мнение. И ако личното мнение е половината на това да има гражданско общество, бих казал, че половин гражданско общество имаме. А може би най-вече, защото хората не вярват, че могат да бъдат чути, ако излязат и кажат мнението си на глас. В интернет някак си то остава и по-остава усещането, че се вижда. Някога Григор прави първата интернет страница на СДС. С тях е по протестите срещу властта, докато не идва новото време. Сега не е нито ляв, нито десен. Има своя теза за България. Политиците ги имаме, народа го нямаме. Веднъж бях писал в блога си открито писмо до Георги Пирински, председател на Народното събрание. Бях изказал мнение, че противно на мнението на повечето българи, нашите политици не са по-лоши от западните. Че Пирински с нищо не е по-лош от един Митеран или Кол. Проблемът му е, че случил на българския народ, а не на френски или на немски, или щастието му. Ако той беше във Франция или Германия, щеше да управлява не по-зле от Митеран и Кол. Ако те бяха тук, и те щяха да се разгащат. Извинявам се. По същия начин. Скорошно проучване определи българите и румънците като най-големите песимисти в Европа. Песимисти, които не вярват в промяната или нямат воля да я постигнат. И ние, чакайки къщата да ни измете и изчисти доброто БКП, доброто БСП, доброто СДС, добрия цар, добрия падар, добрия еврокомисар, вероятно още някой, изпадаме в положението на домакиня, който седи сред една потънала до кръста в буклуци къща с кръстени ръце и чака да изчисти къщата доброто ХЕИ, доброто БКП, доброто СДС, добрия цар, добрия еврокомисар и така нататък. Българите трябва да почнат да насвикват, да бъдат малко по-активни в позицията си. Аз съм абсолютно сигурен, че всеки има позиция, но не всеки е достатъчно активен да я показва, защото къде е поради страх, къде е поради мързъл. Ние не си стопанисваме политиците както трябва. Ние се чувстваме в България не като граждани, а като поданици. Не като хора, а като добитъци. Ние сме на мнението, че тези хора са важните фигури, които управляват държавата. Няма такова нещо. Аз съм гласоподавателят. Тези хора са някакви менеджерчета, които аз съм назначил в частната си фирмата да ми се правят на велики. Моля, ето така следва да разсъждаваме. Според компютърните специалисти смели сме само на думи. В кръчмата, в интернет или у дома. Дали референдумите могат да променят това? Да се научим наистина да отстояваме позицията си на граждани. Ще бъде също като с гласуването. В началото ще има голям интерес, след това ще тъмни. Крайни са. Дори в чакането нещо да се промени. Защото искат да виждат около себе си истински мислещи, активни хора. Откриват ги в интернет, но не и в живота. Твърдят, че блогър означава действащ човек. Човек, който не спира да търси комуникация с другите и така да промени света. Като действаме, като разберем, че това да отидем на митинг и да искаме оставката на някой особено корумпиран министър е много по-важно от това да отидем на работа. Мисля, че има един такъв ефект, при който хората се дистанцират от държавата. Може би е наследство от миналото, но някак си не е променено. Да ги накараме да вършат реална работа е наша работа. Ние сме за това. Ако ние не го вършим, няма кой друг да го върши. Ако ние не ги накараме те да ни управляват както трябва, те няма да ни управляват и ще ни крадат.
Ще се чуят ли народ и политици? Едните говорят тихо, а другите хронично не дочуват. Ще отворят ли обща страница в интернет, за да пишат историята на България в Европа? Или ще останат офлайн? Политическото управление и обществото се гонят. И това е нормално, защото това създава известна възможност за гъвкавост. Но хубавото е да бъдем близки. Водихте ли си бележки, питам аз, секретаря на БСП Ивелин Николов и Ваньо Шарков от СДС? Бележки не. Искам да кажа, че няма с какво да не се съглася в този репортаж, с изключение на едно изречение на самата ви колежка, която казва, че са крайни. Не са крайни. Това са нормални хора и според мен колкото повече българи разсъждават по този начин, толкова по-добре за България. Наистина, колкото повече ни вълнува това, което става около нас, и го казваме и искаме да ни чуят по-добре, или с други думи, ако не ни чуят, да настояваме да ни чуят. Или пък, ако искате теоретично, колкото опозицията дава повече варианти, толкова по-добре за управляващите. Колкото е по-силна опозицията, тя е част от управлението. Ако се мълчи, наистина се успиват политиците. И те са прави. Това е изключително интересен анонс. На мен за първи път ми се случва някой от управляващите да каже колкото повече предложения от опозицията, толкова по-добре. Защото, господин Никол, колкото предложения до сега сме дали, все не са приемани, само защото ги прави опозицията. Имам чувство, че ако някой ден в Народното събрание ние кажем, че формулата на водата е H2O, от БСП и от управляващи ще скочат веднага да доказват, че е друга формулата и че ние не сме прави. Това непрекъснато се случва в народа. Аз мога да дам и пример. Аз върху конкретен пример искам да се спра. Дали това е случая с реакцията на идеите на президента от неделя? Или не е това случай? Аз не знам дали повечето хора са разбрали какви са реакциите на идеите на президента, защото като че ли първо самия президент даде някои идеи за дискусия в обществото, отколкото конкретни предложения. Второ, повечето колеги казаха най-вече ще помислим, отколкото да казват някакво мнение за, против и така нататък. Включително и вие? Не е ли вие твърдо подкрепите? Не знам дали имате предвид мене конкретно или БСП. БСП, това не са нови идеи. Ние имаме отдавна една група, която работи по промените на изборното законодателство и не забравяйте, че по наше настояване за пръв път на евроизборите беше вкаран преференциалното избиране в избирателната система, но това според мен не е достатъчно и можем да го говорим много... Дай да го говорим, искам. Защо се смее господин Шарков? Аз това искам да попитам. Защото искам да кажа, че точно тук е проблем. Значи, господин Николов каза, президента даде някои идеи, върху които трябва да дебатираме, които трябва да обсъждаме. Това всъщност истината е, че президента даде някои идеи, които бяха дадени преди доста години. Искам да напомня, че лятото на 2002 година госпожа Надежда Михайлова беше председател на Съюза на демократичните сили. Тогава излязохме с 24 идеи, които могат да променят България. Една от тези идеи беше идеята за омбудсман на републиката, която виждаме, че днес съществува. Една от тези идеи беше идеята за промяна на избирателната система, при която да има по-голям мажоритарен елемент. Всъщност тогава господин Станишев беше председател на Българската социалистическа партия. Той каза, че в СДС са слънчасали. Сега въпросът е кой слънчаса и кой получи слънчев удар. Слънчасал ли сте, господин... Не съм, дори обратно имам на простуда, но това е друга тема. Това от зимния сезон. Мисля си, че ако сега почнем да спорим кой коя година какви идеи е дал, не е въпросът не е в този спор. Още повече тогава думите на господин Станишев не бяха за тези две идеи и омбудсмана беше наш законопроект доста отдавна. Аз ви предлагам да не обсъждаме, да кажем ние какво сме предложили 98-а, те какво 2002-а, ние какво 2005-а. Добре, кажете категорично. Въпросът е кое ще е работещо наистина и как хората, българите, ние всички българите, ние ще кажем, от мен има значение как ще управлява този, или дали ще имаме министър като Петър Димитров, който знае как се работи, или ще имаме министър, който един ден ще каже гати държавата, защото и аз съм бил министър, знаете, имаме такъв случай в история. Значи, това е важно. И какъв е пътя
да не се злоупотреби с това. Вие подкрепяхте правителството, което беше това министър, само да ви припомня. Нищо. Бъркали сте се. Ние го свалихме това правителство. 94-та година. И първо го подкрепяхте, после го свалихте. Така че искам само да кажа, тогава да сведем въпроса до конкретност. Категорични ли сте, че смесената избирателна система е по-добра? Тук да или не? Може да се... Какво разбирате под смесена система, разбира се? Защото има много варианти на смесена система. Преди да обсъждаме различните варианти, трябва да кажем, трябва ли да бъде смесена или да остане същата пропорционална? Варианта, според мен, трябва да кажем, няма ли да се излъжем, ако останем в сегашната система, която очевидно има стабилност в държавата, но не работи добре, отчуждава хората от демокрацията. Хората почват да си водят някакви очаквания за месии, силови управленци, генерали, крале, патриарси. Трябва ли на нас наистина система, която да приобщи хората към демокрация? Трябва ли